отново. Да. Здравейте отново. И пак ще играем Агарио. Само че, как да се казвам... Казвам България. Червена България. Най-яко е това да ти е синьо, защото някакъв си яко изглежда. Е това тъмно синьото, готиното. Тъде да имах компютъри, ще да игра на Агарио това. Тимовете. Това е една от любимите ми игри. Само трябва да имам компютър. Гледам. България, мачка и папа. О, дали това да го застрелям? Не съм чак тук. Да, аз. Ето ти цял. Не мога. Ето ти цял. Не щеш. Нема само за не пропуща. Но сте малки. Ако застрелям някой с това, то по-скоро ще го изяде. Всъщност. 8. Не благодаря. Не искам да съм в изядената компания. Крайон е червения? Не, няма ми го червешко. Да, ама не сега. Не, фук! Това е факт на Макс. Исках само не да го разплъкам и веднага да изтичам преди вид не работа. Не изяде. Аз съм България, не ме яще. Аз съм най-красивият, умен, мъдър, добър. Елегантно, красив. 80 души в сървър. Нещо цепи. Цепи. Леко се поправя, ама пак цепи. Не знам само на мен ли ми цепи или и на вас, като гледате клипа се вижда. Ето иска да го изядат. Така да му масло. Дали да му помогна? Не трябваше да му помагам. Ако не му бях помагал до сега, да съм ги изял. Аз изядем. Той туркия като магнит се хвана за нас. За малката част. Хо-хо! Това ще е яко. България яде, не пуска. България номер 1. Всички ще хлузят. Хо-хо! Окей. Ела ме хвани. И ще ме изядеш. Това може да стане нещо като песен. Ела ме хвани и ще ме изядеш. Тири. Окей, ако ми беше изял малко стъпка. Ако беше умен, искам да кажа. Беше... Изяде. България, малката България. Малката... бях накосан да се измъкна между него. То турки, какво изяде? Че стана толкова голям. Не знам защо. Сигурно вече има читери. И миналата игра, една игра като играх, ама не снимах. Пак някакъв подобен, пак се каже туркей. Само че не му излизаше скина. Сигурно е цъкнал спейс преди да напише туркей. Е така. Гледам го, игра. То малък, кара ще го пусна. След това виждам го отново. Е така, даже на същото място, за да няма повече от минута. Просто пак го срещам. Викам, здрасти. И гледам, това е един гигант. Тоест гледам го, сплитнал се на 6 стъпчета.
О, ес, това беше добро. Фак. Това ако не е фак. Няма да ти стане целта. Тоест цаката. Няма да ти стане цаката. Не си мисли, че ще ти се получи да се съединиш и да ме изядеш. Това е моята мисля. Но изядохме нас. Буге. Не. Ако не изядеш първо другата черта. Thank you. Путин, не си го и помисляй, Путин. Пън, моля те. Не, Путин. О. Не. Ще сплитни ска. Ах си! Остави ми мъничката топка. Дето, тя е по-малка и от хартийка. Нищо. Ще получим нещо, ще стане. Не, няма. Това беше сир. Ни изяде. Аз щях ето да го изям. Оня по едно. Сплит. Не, има надежда. Има малка надежда. Сплит. Няма надежда. Не, има надежда. Няма надежда. Няма надежда. Няма надежда. Не, няма. Има надежда. Игра на надежди. Искам право да се казва. Yes. Сега стана страшно. Ха-ха-ха. Къде? Не. Ако сир не беше там, щях всички. Лагна. Ако сир не беше там, до сега всички да съм ги убил. Миналия клип да не ви казвам какво стана. О, това беше гадно. На Туркия, дето му стана. Така ти се пише. Това зеленото е сигурно на единисто. Да го застрелям веднъж по някой огромен. И след това става ням-ням. Ням-ням. Ням-ням-ням. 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 Но аз за всеки случай събирам и за още. Ти ли беше? Там. Трябва още някой. Австрия! Ела! Регрет на България. Австрия, ти си флот. Няма да се вържат, като съм още чак толкова малък. Трябва ми още малко. Пи. Къде ще отидем?
това ще бъде от този клип. Малко гадно ме филмнаха, накрая си мислех, че ще се разпъка и аз мога да го взема. Това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал и чао до следващия път.